много ниско. И на езерото, и тук, и навсякъде. И реката не става. Нещо не... Дали заради сушата, че не вали много. Вчера извадих няколко бройки, аз даже ще го пусна видеото преди това. Сигурно ще ги сглоба едно с друго. Тук минах просто да видя какво става. Беше малко по-добре тия камъни, там по средата не се бях показал. И тогава вчера ми се виждаше зле. Безводие, днеска... Ето. Няма, така малко да фана нещо и приключва. Воблера плува като пирон. Той с блудото не става, иначе блудото ми е са в колата, имам и мухи, обаче трябва да ги чиста на всяка проводка и с него нямам стара работа. Просто е много зле. Езерото не става, защото всичките му брегове са от брега почти навсякъде 5 метра в дорасли навътре минимум. Тук още няколко години не знам още да ще става да се идва. Значи много хубаво да е. Той си е хубав. То си е много мерен. Хайде бягай. То си беше екстра парченца. Викни го кучето де. Викни го да не ми плаши тук рибата. То свърши. 5 минути ми трябва да ти се махам. Няма кучето, откакто влезна, рибите спряха тотално. Нито пихва, нито чуква, нито нещо. И без това много не кълвяха, ама отсече направо. Тук записах.